тези страхотни победи в 5 сета и победата срещу Джокович. Ударите му вървяха много добре в началото. Нямаше какво кой знае да направя. Затова се фокусирах върху моята игра и чаках момента, в който ще мога да обърна матча. Това наистина стана. Със сигурност тайбрейка на втория сет беше ключов момент. Мисля, че като цяло в втория, в третия сет бях доста постоянен. Успях да наложа моя стил на игра и да покажа добрата си страна. На четвъртфиналите играеш срещу Давид Гофен. Познавате се доста добре. Това е просто още един матч. Играли сме наистина доста пъти. Сега обаче при различни обстоятелства на голямата сцена ще бъде този матч. Мисля, че съм подготвен за това. Така че познаваме се много добре, тренирали сме заедно. От една страна е интересно за мен, от друга страна съм щастлив, развълнуван, че съм на четвъртфинал. И очаквам следващия си матч и възможността да покажа на какво съм способен, да показа моята игра. Моята задача е да се раздам на 100% и да се надявам на крайна победа. Сега схемата изглежда доста отворена. Какво мислиш? Мразя да мисля за това. Това понятие не го възприемам, защото това означава, че и за другите е отворена. Всички имат шансове. Има достатъчно примери за това. Всеки може да победи всеки в момента. Изпитвам уважение към всеки един от останалите тенисисти. Всеки има своите шансове. И точно поради това тенис е толкова интересен спорт. Да, наистина някои от големите фаворити си заминаха, но някои от тях продължават напред. Турнира става битка на оцеляване.